Мене на Фейсбуку, аз ми Раценгич и Амер на Фейсбуку, Амер Раценгич. Че играте в пенале сега? Оле, оле. Кей, люди? Баш, лизу, зу. Люди, отбранио е сега. Да, бабо, камеру! Да, бабо, бабо! Първо се шутна, зато што го дали. Айде! Добро, отива, отива! Опа! Окей, досадно ми е, што морам да се заменуваме.